Има нещо, което може да направиш още от първия ден с новороденото си и не става въпрос за магическо одеяло или за просто пускане на бял шум. Говоря ти за светлината. Вече многократно съм споменавала, че новородените се раждат без изграден циркаден ритъм, т.е. няма този вътрешен биологичен часовник, както при нас възрастните. Той се изгражда в движение. Дневната светлина е един от най-силните сигнали към мозъка. Сега е ден. Излагай бебето на естествена дневна светлина всеки ден. Не директно, а чрез разходки или пък в светла стая, когато трябва да будува. По този начин помагаш на тялото му да различава деня от нощта и сънят нощем става по-структуриран. Помни, че дневната светлина е твой съюзник в изграждането на циркадния ритъм при новородените и ми последва за още полезни съвети, свързани с съня на новороденото.